Здравейте, уважаеми зрители! Добра среща в минутите, отредени за предаването първите 7 по Movie TV. Редовните ни зрители, които са с нас всеки понеделник или следят епизодите на предаването в интернет страницата на телевизията, в Facebook или в YouTube канала на Movie TV, вече знаят каква ще бъде темата днес и кой ще е нашият събеседник. Казвам добре дошла на Рая Стефанова, психолог. Благодаря ви за поканата. Госпожа Рая Стефанова е експерт в Зеленият морски двор на Варна. Обект на разговорът ни в следващите 30 минути ще бъде заекването при деца. Но преди да навлезем в темата, считам, че е редно да отделим няколко минути на едно специфично място за деца във Варна – Зеленият морски двор. Не един или два пъти в нашето предаване сме разчитали на професионалното мнение по различни теми на колегите от Зеления двор. Предлагам да изгледаме следващото видео, в което ще ви припомним каква е мисията на това дружелюбно място, предназначено за деца от 0 до 3 години, в което те получават базова сигурност и спокойствие, развиват се чрез игра и общуване, ненатрапчиво обгрижване от нашите специалисти. Зеленият морски двор на Варна отвори врати през 2018 година. Той е център и едно по-специално място за най-малките и техните родители, създадено за срещи, размисли, ранна социализация и развитие. В уютна и спокойна среда, в присъствието на професионалисти, децата правят първите си стъпки в общуването си с връстници и се адаптират към външния свят, а родителите могат да поговорят с специалисти – психолози, логопеди, педиатри, детски психиатри, социални работници, ранно детско развитие, психоаналитици. Центърът адаптира, прилага и развива идеите на френския психоаналитик и пионер в детската анализа Франсуаз Долто. Зеленият морски двор на Варна, по подобие на френската зелена къща и на адаптирания и български вариант от 2015 година в град София, приема деца от 0 до 3 години и техните родители. Пространството е създадено на територията и с партньорството на Морско казино Варна. Основните цели на проекта, зад които стои катедрата по хигиена и епидемиология към факултета по обществено здравеопазване на Медицински университет Варна, са ранна социализация и превенция на детското здраве в семейни условия и в обществото. Проектът стартира през 2018 година с подкрепата на Френски институт в България, а от 2019 до сега получава финансиране от Община Варна чрез Общинската програма на дирекция здравеопазване. За този кратък период, екипът, който осъществи реализацията на Зеления морски двор, постигна много. Навръх първия рожден ден на Зеленият морски двор на Варна, след мониторинг от структурата на Световната здравна организация «Региони за здраве», проектът е избран сред четирите от цял свят, представящи най-успешно сътрудничество на академична структура и регионално правителство. Това е едно своеобразно признание и доказателство, че е уникално място с адекватно приложение на принципите на Франсуаз Долто, съвременен вариант и има сериозен принос към грижата за ранното детско развитие в конкретната общност. В това пространство детето е личност и преживява своите първи социални срещи, придобива сигурност и автономност в присъствието на родител или настойник, създават се първите понятия за правила в обществото. Дава се възможност детето да се откъсне от майката, да стане способно да съществува без нея. Специализираната дейност в Зеленият морски двор на Варна е липсващата до момента дейност в морската столица за осъществяването на цикъла по превенция и интервенция в ранна детска възраст. Създателите й се надяват тя да развие и по естествен път да допълни съществуващата от години работа на различни структури и университетски проекти в тази област. Връщаме се отново в студиото на първите 7. С психолога Рая Стефанова ще продължим темата за заекването в ранна детска възраст. Симптомите на заекването се разделят на физиологически и психологически. Госпожо Стефанова, има ли и какви са психологическите аспекти на заекването? Да, разбира се, че има такива. Нито една функция в човешкия организъм не е по-чувствителна и по-деликатна от речта, от говоренето. В същото време тя е и една от най-важните в социален аспект. Но всъщност каква е тази функция?
Бебето непосредствено след раждането използва гласа си, за да, издавайки звуци, да изразява своето удоволствие или неудоволствие. Също така, за да разтоварва натрупалото се в него напрежение. Едва след като грижещия се за него възрастен долови в тези звуци нещо познато и ги разшифрова, разпознае в тях някакъв смисъл, едва тогава, променяйки поведението си спрямо него, примерно взимайки го на ръце, едва тогава бебето разбира, че чрез тези звуци, които той издава, може да влияе върху света. И че дадена комбинация от звуци може да накара майка му да направи определено действие и да му даде да яде, например. Първите сигнали при новороденото, че може да манипулира околните. Да, да, така е. В същото време с порастването на детето, то все повече и с неговото когнитивно развитие, разбира се, все повече иска да овладява света около себе си, търсейки нови начини за получаване на удоволствени преживявания. Тогава на него му се налага, тъй като той все още, физическото му развитие все още не е достигнало до това ниво, за да може да прави всички тези неща, на него му е нужно един друг възрастен човек, който да му помогне в това да успее да получи тези удоволствени преживявания. И в този смисъл, това в един безпомощно състояние, в което се намира детето, когато е в ранна детска възраст, спомага за изграждането на привързаност и за речевото развитие. Още тогава си даваме сметка, че говоренето, речта, винаги е свързана с един друг човек и с отношенията с него. Ще видим после, по-нататък, как това се отразява при заекването. Заекването, макар че казват, че е едно нарушение в плавността на дишането, на ритмичността на говора, то всъщност е доста по-сложно нарушение. То засяга всички функции на целия организъм. Наблюдават се, както вие изброихте също така, нарушения в кръвоносната система, наблюдава се зачервяване, повишено отделяне на потните жлези, дишането, което е очистено, по-късо, по-повърхностно, което води до настъпване на една умора. Също така конвулсии и спазми в мускулите на цялото тяло. Много често тези конвулсии и спазми, които има на лицето, на шията, но всъщност не само, а и може да бъдат на цялото тяло и на ръцете и на краката, показват едни преживявания, говорещи за нетърпение, дори гняв в някакви моменти и безпомощност. Всъщност, такова едно нарушение на плавността на говора, ние наблюдаваме такива спазми, такова дишане наблюдаваме при малкото дете, което се учи да говори. Тоест, заекването е върха на пирамидата от поредица симптоми, които се провокират при този проблем. Mm-hmm. Точно така, да. И всъщност всички тези невровегетативни реакции на целия организъм се наблюдават при една реакция на остър стрес. Нарушението при дишането, кръвоносната система, дори при много тежки форми на заекване се случва това да доведе и до изпускане на тазовите резервуари. Което само при много остра стресова реакция го наблюдаваме. Всъщност, в началото на миналия век се смятали, че заекването е форма на невроза. И самото нарушение на говора е симптом на тази невроза. Това така и не е било категорично отречено във времето. Правени са различни изследвания, които говорят за една повишена възбудимост на дясната хемисфера на мозъка, но всъщност не е доказано дали това не е следствие на този стрес, който преживява организма, на тези преживявания на страх, на безпомощност, на гняв и раздразнение, все в негативния спектър.
Вие споменахте, че част от факторите, които може да провокират отключването на заекването, какво друго би следвало да съблюдават родителите, да съобразяват, за да не се стигне до този проблем при децата? Още в ранна детска възраст, когато детето проговаря, то както при прохождането, както едно дете се клатушка, пада, спъва се, когато прохожда, по същия начин, когато проговаря, то среща трудности в това, като е неловко, бърка, запъва се. И в тези моменти е мястото на родителят, който да прояви търпение, да поощри детето. Също така, когато то вече успее да овладее някакви части от речта, научи се да казва някакви думички по някакъв негов си начин, на него това вече е освоено за него действие и то се стреми да повтаря това, което вече е заучило отново и отново, защото за него това е вече познато и достъпно. Тук е мястото на родителя да поощри в посока тези думи вече научени да се разгърнат и да се казват все по-правилно от детето, без, разбира се, да го много рязко коригира, за да не го нарани по някакъв начин, да не нарани неговото достоинство. Но да не се допуска тази грешка, която правят много родители, да се радват на по-детски казаните думички, по-бебешки и да ги повтарят след него също така по-бебешки, затвърждавайки този модел. Това, което споменахте вие току-що, че има отделни етапи при развитието на речта и те са напълно нормални в определена възраст при детето. Кога обаче заекването, сричкуването, повтарянето на някои думи или фрази вече е проблем и този проблем се нарича заекване? Да. Началото на заекването е характерно около 3-та до 5-та година. Когато вече е развит, нормалната реч вече е развита. Сравнително граматически правилно детето може да се изразява. И едва след това, следствие на някакво преживяно травматично събитие, не винаги е задължително обаче това да е така, настъпва заекването. Ако това не е така, значи не говорим за заекване. Може да има общо нарушение на речта, детето по-бавно да се развива неговото речево развитие, то да не е толкова плавно, да има симптоми, говорещи за заекване, но това е общо недоразвитие на речта, което може да има много причини за него. Може да има органични причини, умствена изостаналост, забавяне на когнитивните функции като цяло. Тогава не се касае за заекването в тази му форма, в която ние го познаваме и го наричаме заекване. Когато детето обаче вече е навършило тази възраст, има добре развита реч и в някакъв момент се появи заекването. Не е добре родителите да реагират бурно на това, защото могат да го затвърдят. То може просто плавно, естествено да премине, ако никой не го затвърди или не се фиксира върху това. Редно е те да запазят спокойствие и да изчакат да видят известен период от време, дали това ще продължи. Защото може естествено да бъде преодолян. Вие съвсем естествено преминахте към следващия ми въпрос. Кои фактори оказват положително влияние върху коригирането на това състояние при децата? Казахте, че трябва да сме търпеливи като родители, да не се фиксираме толкова много върху тези наченки на евентуален проблем. Какво друго оказва положително влияние в етапа на коригирането?
Добре би било, ако могат родителите да, забелязвайки това, да го назоват, да не го подминават, като се едно, че не са го забелязали, но може би да подпомогнат детето да, да открие какво е довело до него, като назоват неговите преживявания в този момент. О, толкова си развълнуван, че чак дъхът ти спря. Например, може да каже майката или пък бащата. Или пък, о, явно това те притесни, успокой се, изчакай малко, после ще ни кажеш. Или пък, това е много вълнуващо преживяване за теб. Нямаш търпение да ни го кажеш, толкова много бързаш, че чак думичките си една друга си пречат, например. Някакви такива думи да намерят родителите по свой си начин да назоват случващото се, да назоват преживяванията на детето в този момент. Когато то намери думи за случващото се вътре в него, ще се успокои и ще си продължи плавния говор. Разбира се, много е важно обаче, ако видят, че това не е моментно, и продължава и се да не изчакват, да се затвърди и да се усложни твърде много, да настъпят вторичните негативни ефекти от заекването. Госпожо Стефанова, какво би могло да задълбочи проблема? Казахме какво би могло да улесни преодоляването му, а какво би могло да задълбочи този проблем? Доста са факторите, които биха могли да го задълбочат. На първо място това е реакцията на най-близките хора, които могат санкциониращо да реагират спрямо детето, да го обидят, да го обвинят, с което да затвърдят усещането му за неспособност, за малоценност, и това още повече да спомогне заекването да се усложни. Следващото е реакцията на връстниците, подигравки, вие казахте за това, които неизменно идват, за съжаление. Затова е много важно да се вземат мерки и ако се види, че не е моментно преминаващо състояние, и да се потърси специализирана помощ, преди да се е стигнало до това в социалната среда детето да стане обект на подигравки и така лошо отношение от връстници, дори и от възрастни, дори и от учители би могло да се случи, не разбирайки същността на това нарушение. Те да си мислят, че детето не се е подготвило добре за урока си, или пък нещо да се шегува, или пък не знае но какво, но да го отчитат по погрешен начин. Необходимо е ние като възрастни, независимо в каква роля сме, дали на учители, възпитатели или родители, да подходим предпазливо, деликатно до момента, в който се установи дали има наистина проблем. Mm-hmm. Точно така. Пропуснатите възможности, пропуснатите шансове за развитие, за успех. Не споменахме нещо много важно, което всъщност вие го споменахте в началото, което вторично се развива следствие на заекването. Това е логофобията. Когато човек или детето все още се страхува от определени звуци или думи. Той в стремежа си да ги избегне, той се опитва да изкаже мисълта си по такъв начин, че тази дума или този звук да не попадне в мисълта, в изказа му. Тогава обаче се променя значението на изказаната мисъл. Това променено значение води до последваща промяна. И така човек може толкова много да заобиколи това, което е искал да каже, че в крайна сметка да каже нещо коренно различно от това, което е искал. Следствие на многократни такива случаи, човек започва да избягва ситуации, в които му се налага да говори. Все повече и повече, докато се стигне до една социална изолация и отказ от
Отказ от това, освен просто да общува с околните или само с тесен кръг околни, които знаят за неговия, за неговото нарушение и се чувства сигурно в тяхното обкръжение, но и отказ от това да се развива, да търси нови поприща, първо в образователното си развитие, после в, трудовото си развитие и постепенно по този начин се затвърждава неговата увереност в това, че е неспособен. Тоест поставането на едни вътрешни бариери при едно не на време диагностицирано и неизлекувано състояние на заекване може да има сериозни последствия. Да, точно така. Всяка спонтанност бива предварително прекратена поради редица притеснения на детето или на човека. И той не си позволява нито да бъде спонтанен, да изрази своите преживявания, нито пък да защити себе си в ситуации на конфликт. Всички негови функции на личност биват постепенно така затихват и той се оказва в една изолация в един момент. Има ли и какви са психологическите методи, които се прилагат и биха повлияли положително дете или вече възрастен с проблем? На първо място смятам, че това е психотерапията. Психотерапията, която ще спомогне човекът да разбере всъщност какви са тези негови вътрешни страхове, които блокират неговото изразяване. Преодолявайки ги в работата с психотерапевта и постепенно доказвайки си, че всъщност всички тези собствени преживявания и ниска самооценка и себевъзприемане всъщност не са истина, доказвайки си, че може да се справи стъпка по стъпка, човек може да излезе от това състояние. Разбира се, логопедичната работа е задължителна. Само работата в екип би могла да подпомогне преодоляването на това нарушение. И не на последно място, основна роля на родителите, когато децата са в ранна възраст и обкръжаващата среда, училище, съученици, учители. Какви са наблюденията ви като специалист? Толерантно ли е обществото ни към деца или възрастни с подобен тип проблем заекване? През последните години ми се струва, че нашето общество става все по-толерантно. Към каквото и да било различие. И каквито и да било вид нарушения. Интегрирането на децата с специални образователни потребности в училище, приобщаването им, много спомогна този процес. Както и различните информационни кампании, които медиите провеждат. Всичко това спомага много и все повече и все повече. Склонни ли са родителите да споделят, да търсят помощ? Да, родителите са склонни да споделят, да търсят помощ. Идват с много въпроси към нас отправени. И искат да намерят път, по който да направят така, че детето им да се развива по най-добрия начин. Не бих казала, че сме срещали, тъй като децата в тази възраст все още са в процес на развитие на техната реч. Тя не е още стигнала от това ниво. Разбира се, случва се и малко по-големи дечица да идват при нас, като каки и батковци на тези, които основно ни посещават. Но не се е случвало до този момент, но много често, все по-често се случва деца, все по-късно да става възраст, в която децата да проговарят. Ред причини, разбира се, способстват. На какво се основава според вас тази вече налагаща се тенденция? Да,
това, което като цяло обществото нали, вижда и по този въпрос е масовото заливане с информационни технологии, тези екрани, пред които децата стоят непрекъснато, със сигурност не им помагат. По-малкото общуване между родителите и децата също така. Но сега и предвид тази изолация, в която се наложи да бъде обществото, това също допълнително спомогна. Множество са факторите. За финал на нашия разговор ще ви върна към основната ни тема за екването. И ако ми позволите да направя един общ извод от нашия разговор, родителите да не се капсулират в себе си, да не избягват, когато има наличие на проблем за екването, а да търсят помощ, защото за екването е лечимо и преодолимо. Така ли е? Абсолютно е така. Има много случаи на хора, преодоляли заекването и отново почувствали се свободни да общуват с другите. Благодаря ви, госпожо Стефанова. Уважаеми зрители, с това завършва днешния епизод на предаването Първите 7. Следващия понеделник ще представим на вашето внимание темата за дислексия при деца. Доверете ни се, бъдете с нас. До нови срещи!